България е в битка за туристите на Тунис след кървавия атентат там. Страната ни е една от възможните дестинации за хората, които се отказват от заявените си почивки. Защо? Сега ще разберем от Марина Стоименова, но първо, какво става с българите, които вече имат заявени почивки в Тунис? Туристическите агенции не дават информация за броя на нашите сънародници, които са се отказали да почиват в Тунис. Ясно е обаче, че такива има. Данните, с които разполагаме, показват, че Тунис все повече набира популярност като бягство от работното ежедневие за българина. През цялата минала година там са почивали малко над 650 българи, а най-силните месеци са от юни до август, когато в Тунис са отишли близо 500 от тях. За сравнение, само за първите 5 месеца от 2015 и точно преди силния сезон в Тунис вече са почивали 400 наши сънародници. Виждате, имаме нарастване. Къде обаче ще изберат да отидат българите, които бягат от Тунис, не е ясно. Ясно е обаче, че страната ни ще разчита на останалите, отказали се, защото условията като цена и настаняване са близки до тези в Тунис. Плюса за България. В ценово отношение и като продукт, и като хотелско настаняване сме съпоставими с Тунис. А това автоматично ни дава предина пред Португалия и Испания. Две страни предлагани като алтернатива на оплашените от трагедията в Тунис туристи. Ако изберат да не объркат планирания вече бюджет, българското Черноморие може да посрещне англичани, германци и французи. Имаме капацитета, имаме легловата база и сме готови да посрещнем всички желаещи. Все още това се обсъжда в кризисните менеджмент митинги на всички големи европейски туроператори, които са засегнати от тази случка. И очакваме днес до края на деня те да излязат с някакво категорично становище. Неофициално обаче интересът е категоричен. По наша информация, още от петък са започнали да валят запитвания от чуждестранни туристически агенции към нашите северни морски курорти. Експертите смятат, че Южното Черноморие ще привлече повече англичани, към Северното пък ще изберат да се пренасочат повече немско говорящи. Но Тунис е предпочитание и за французите. Те също предполагам, че биха се пренасочили към нас. Ние сме готови. Имаме колеги и кадри, които също говорят френски език. Тук на места да ги посрещнем. Българските хотелиери са готови и по още една причина. Сезонът е деликатен заради отлива на руски туристи. И се опитваме да компенсираме по някакъв начин, чрез завишаване на записванията на гостите от Западна Европа. И все пак, в битката за новите туристи България не е съвсем без конкуренция. Тресящата се от финансови проблеми Гърция не е изпаднала от възможностите за почивка. Турция пък е далеч по-рекламирана и известна за чуждестранните туристи от нашата страна.